Детайлите. Значи, лесно е да кажеш, трябва да има композит, трябва да има хидроизолация, трябва да има не знам какво. Дадено, много важно е и винаги гледайте и ги подавайте, ако сте проектант, искайте ги, ако сте изпълнител или клиент, хубави детайли при всеки характерен елемент. Борд, фасада и най-вече при водоприемниците. Тъй като никога при един зелен покрив не се разчита на това водата да тече повърхностно. Всъщност никой не иска водата да влиза директно в водоприемника, долу-ляво. Тя си стига по вертикален път до дренажния композит и оттам в воронката, вие трябва да имате винаги един плътен, хубав капак на вашата ревизионна шахта. Видове зелени покриви, както казах, те са екстензивни и интензивни заради растителността, която искаме да има върху тях. Екстензивните са леки, с по-ниска цена, минимално поддържане, което е фантастично, но върху тях не може да се ходи. Всичко при интензивните на опаки, тежки, цената им е доста по-висока, може да се ходи, разбира се, върху една трева може да се ходи, но не може да, тя е за мен само за плоски покриви. Това е детайла при екстензивните покриви, съвсем същия като при интензивните, с тази разлика, че това е всъщност един вариант, да го наречем стандартен екстензивен покрив, или аз му казвам, ще видите малко по-късно в таблица, вариант, който е за мен остарял, защото няма каменна вата. Каменната вата дава фантастични предимства и при ушким, простите, лесни, леки, екстензивни покриви, но за това малко по-късно. Тъй като екстензивните покриви могат да бъдат както върху плосък покрив, така и върху покрив с по-голям наклон, може да се иска да задържат, да буферират много по-големи количества вода. Има няколко вида, т.е. те са много повече като видове от интензивните. Сега това е типовия вариант при наклон до 15 градуса. Това е вариант, където искаме да забавим допълнително оттичането на вода. Това са тъй наречените сини покриви, където има едни кухи пластмасови елементи, където просто се задържа много повече вода с цел да не претоварим пак нашата канализация, т.е. отводнителна система. Наклони от 15 до 25 градуса и от 25 до 45. Това е таблицата, която за мен е изключително важна и която ще ви казва всъщност много за ползите на, както аз му казвам, модерният екстензивен покрив. Виждате, при обща дебелина 14 см, модерният екстензивен покрив задържа до 50 литра вода на квадратен метър, докато стандартния само 37. Това са 35% повече, като
Модерният пък в водонаситено състояние е с 25% по-лек. Долу като третия вариант е покрив, който е реален, който сега съм в процес на тръжна процедура. Имаме оферти, които вече ги разгледахме. Това е възможно за мен най-лекия в света екстензивен покрив. Ако виждате, той в общото му тегло в водонаситено състояние е 43 кг, задържа цели 24 литра вода. Т.е. той е 19 кг, задържа 24 и общо стават 43. Нещо, което не обичам да показвам, но исках да го покажа този път, е цената. Както виждате, цената на един зелен покрив е между 60 до 90 лева повече от един не зелен покрив, ако не зеленият е обърнат и имате чакъл, който и тежи много и има някаква цена. Интензивните, както казах, вече там няма много видове и при тях, както поне за мен, както при екстензивните, е задължително използването на хидрофилната каменна вата. Това, което виждате под номер 3.